Здравейте! Мяу, мяу! Днес ще играем с Линдарина The Seller и започваме. Така, Почваме в на лесно. Да, най-лесното. После сме и в по-трудните, нали така? Да. Ще се опитаме да го минем. Човек. Така. Както вече виждате, сме си сменили името на Тиква Рамил, понеже ни се стои по-яко. Заключваме. Така. Пияното се чува, това не е добре. Изобщо не е добре. Ключ! О, чисто е. Така, чисто е. За сега. Така. О, моето беше стая капан! Така е. Спокойно. Стреснахме се, нали така? Спокойно. Оф. Стреснахме се просто, нали така? Да продължим напред. Ти чу ли което аз чувам? Книга! Добре, имаме вече една книга. Добре, че да се прескои коридор, да я престоям. Да, през този тъгмот не се обърна. Нищо сякаш ме задърпа. Да. Спокойно, хора, спокойно. Коридор капан. Мъртви сме. Не сме. Изкарахме огромен късмет. Може би ще намерим нещо в този коридор. Дано той да не е капан. Не. Има много разклонения. Тук има врата. Тук ще отключих една стая, която има две стаи в нея. И разклонения. Това беше на косъм. Как мина толкова бързо? Нищо. Иначе не ни изкачат отдолу, иначе стане. Нали не ни изкочи отдолу? Май ни скочи отдолу. Но спокойно, тук виждам ключ. Смятам да взема. Разбира се, че ще го вземеш, бе. Добре, сега се връщаме. Дай да видим тези врати. Да. Ние дойдохме от... Пияното се чу, внимавай. Ние май дойдохме от тук някъде. Май се изгубихме. Хей. Не, намерих изхода. На косъм. Изцяло на косъм. Трябва да го минем и да излезем. Трудно беше така, капан. Да видим, май не виждам книга тук. Книги. Тук книги. Няма книги. Не. Това не е на добре. Книга. 3 книги. И това, ако не е попадение. Така. Тя май мина отгоре. Да. И това, ако не беше на косъм. Добре. Щеше да ни стъга главата, направо да я помете като люк. Нищо тук. Откъсната врата. Лоша работа. Каква лоша Слендерина само. Да, Виж тази хубава къща, виж на какво са я вижте. направили. Така. Опа. Дано това да се отвори, понеже иначе...
Какво е това? Ам... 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 Извинете ни за това. Какво стана? Тя ни взе отдолу. Извинете ни за писъците, но... Много се стресна. От много време не сме играли. Да, определено не сме играли от доста време. Ние по принцип сме фенове. Остават ни още приятели. Книги. Да кажем, че сме близо. До изхода. Но да не казвам, понеже Слендерина не си поплювам. Да видим. Извинете ме. Няма нищо, разминани са. Имаме един ключ да отключим върти. Чу се пияното. Определено се чува. Тук има ли карта или нещо такова? Не. Не знам, дори на къде отиваме. Я да видим тук зад стаите капан, понякога има книги. Но е голяма рядкост. За това да се внимава. Тук книги. Тук книги. Така. Тук книги. Тази кърт преди нямаше тук май. Не, май имаше. Нямаше човек. Не знам както искаш. Зад вратите няма книжки. Този звук просто ме кара да изтръпна. О, не. Тя беше тук, т.е. може би тук има нещо. Не, няма. Лоши стаички. Е така. Доста си е страшничко, да ти кажа. Това видео ще стане дългичко. Така. Мисля, че чух пяното. Аз не мисля, че съм минала през този коридор преди. Тук книги. Ох, за малко помислих, че вратата ще се затвори, тогава ще сме в капан. Тук няма да можем да излезем. Тук бяхме, май. Аз тази игра съм играла преди много. Сега да влезем от тук, понеже ние бяхме в другия коридор. Аз преди тази игра съм играла преди много време. Книга! Вече имаме доста книги. Не искам да... Още на две места! Чекай, бе! Как става това? Махни. Това май беше паяка по-скоро. Не, това беше тя. Тук има ключ. Но паяка ни води до хубави места, да ти кажа. Да, миналия път, като играхме, паякът ни отведе до края на играта. И затова сме му благодарни. Понеже го следвахме и се ни отвеждаше до ключове. Пияното се чува. Така. Сега... Тук определено няма нищо. Не. Това беше на коса. Аз вече не знам на къде да ходя. Но защо? Коридорите ме объркват. Но аз се чудя защо Слендерина иска да убива хората. Защо точно нас? Убивала е преди, други. Не е гладно сега. Това не е честно. Така е. Не убива другите, а нас убива. Тя и другите убива. Я да видим. Я пък ти. Какъв този коридор? Аз тук бях ли?
Май бях вече. Не си. Само тая врата не сме отворили, да се надяваме, че тук ще намерим останалите книги. Добре, да видим, тук май няма нищо. Ами падах много си прилича на Слендърина, да ти кажа. О, книга! Е, Имаме 6 книги и Слендърина в стаята. Още 2 книги ни остават и излизаме от тази смъртоносна къща. Нали така? Смъртоносна къща. Да. Мисля, че понеже тази къща... Ето го изхода на тук. Да, чакай, ето тук май не бяхме. Тоест, тук май не проверих навсякъде, така поне ме навежда на тая мисъл, понеже тук има врата. Махни се, махни се. Още малко остана. Дано да не се прецакаме накрая. Колко се прецакам, става много лошо. Обо. Боже. Паека. О, една врата. Трябва да се молим тук да има книга, защото иначе... Няма книга. Така. Пияното ядосваме я. Определено. Така, ти много обичаш да казваш определено. Така е. О, гардеробче. Отведи ме към някоя книжка. Само една книга ни остана. Толкова сме близо. Така. О, имаме един ключ вече и сме близко. Не знам на къде да вървя. Книга. О, е! Не сега точно. О, так му реших, че ще умрем накрая. Бързо отивай пред входа. О, само откъде да изляза. Отиди преди мали. О, божечко, да стигнем където трябва. Добре, значи, може би сме натам. Да вървим само направо. Мисля, че там е изхода. И аз така мисля. Добре, там, не, там, натам, но натам или натам? Не знам. Мисля, че натам. Тръгни направо, да. Ако се наложи, ще се върнем. Така. Май се загубихме. Тук няма карта, това е много гадно. Мисля, че точно е при нас. Не. О, успяхме. Ох. Чакай, ние откъде дойдохме? Май оттам. Да, се върнем. Само още мисля ли се оплетохме. Не я видяхме, тя е като какво е, като пумпал е. Успяхме! Мисля, че успяхме. Да. О, Боже, какво? Убихме я и успяхме.